Арктическото месо е най-популярното месо, което се консумира в Исландия. Всички исландци ядат агнешко. Казват, че тяхното агнешко е най-доброто в света. Аз като един човек не е толкова голям любител на агнешкото месо, мога да кажа, че наистина е хубаво. Различно е. Да. Да. Различно е от това, което се предлага в България. Сега интересно за техните овце е това, че те ги пускат май месец на свобода из планините. Виждате ли ограждението с целта? Тя е специално за агнетата и за овцете сложена, за да не излизат на пътя. Ето. Цяло лято овцете си пасат и си на свобода. Нямат овчари с тях, никой не ги гледа, никой не ги краде. Те се движат на спокойствие сред природата и чак септември месец идва сезона на прибирането на овцете. Тогава много исландци отиват към техните родни места, примерно да речем, или който има родини по ферми, събират се много хора, пеят едни песни, тогава тръгват по планината, събират агнетата така пешком или на коне, както се е случвало през годините, да, и тогава ги събират в едни кръгли ограждения, вкарват ги в, да речем, фермата и оттам се отделя, което е за колене, заминава в кладницата. Не. Агнетата се хранят от майките си, хранят се само с мъковете, лишиите, боровинки много консумира, защото има много боровинки. И затова казват, да, че месото им така имало вкус, нали, на боровинки. Агнета се колят само един път в годината. Септември месец ги колят. Затова агнешко, прясно, в магазина е така не е много лесно да се намери, пък и няма много. Повечето е замразено. Значи те колят веднъж, замразяват и така цяла година се продава, нали, за консумация. Освен това, исландците гледат коне и за ядене. Исландците ядат конско месо. Може да го намерите и в магазина. Има го като постоянен продукт.